Каракачаните се появяват по нашите земи в годините на турското робство. Идват от Гърция в търсене на паша за огромните си стада с овце. Привличат ги планините ни, които им предоставят чудесни условия за животновътство. Днес те имат свои общности в района на Сливен, Карнобат, Карлово, Калофер, Монтана, Берковица, Враца, Дупница, Самоков и на други места в страната. В Самоков живеят над 600 души от този етнос. Те имат своя махала, която е разположена близо до някогашните казарми и до планината, което е разбираемо. Рила с тучните си пасища в миналото е била притегателно място за предците им и техните стада. Днес с животновътство се занимават само няколко души от каракачанската махала. 58-годишният Димитър е един от тях. Пашите тук е много добре. Е, тук тия ливади, ето гледате надолу нагоре, отгоре тия баири, всичко е голо. Това е пак, има паша, има, вода има, за животни да е много добре. Димитър отглежда стотина овце и десетина кози. Любовта му към животните е още от детските му години. Аз съм роден в Петрич и то не в родилен дом, а в колибата. Овчарската колиба. Да, в тази чатурата са им казвали нашите. И на 6 месеца съм бил, когато сме се преместили тук в Самоков. И вече баща ми 60-та година прави къща. Баща ми е започнал от 6 годишен като чирак овчар и докато си отиде само с това. Друго не се е занимавал. За живота на каракачаните в миналото Димитър е слушал много от близките си. Ами как са живели? От днеска сме тук, утре сме там. Значи, лятно време са били по Балканите, по високите места. А зимата, като дойде есенно време, слизат по-наниско. Както аз съм роден в Петрич, нашите са слезли там тогава, нали, да мога да пасат овцете и зимата, ако може, да не, защото няма пари за фуражи, за сено. Максимално пашата се използва. Да се използват и зимата паша. И затова от тук на там, от високото на ниското и така. Доскоро общността в Самоков е имала свой танцов състав, който е изпълнявал характерни за етноса им песни и хора. Поради липса на средства за поддържането му съставът се е разпаднал, а много от по-младите са хванали към София или чужбина, за да търсят препитание. Каракачаните в града имат свой клуб, в който се събират на по чаша кафе или чай, както и на сладка приказка. В него е подреден и етнографски кът, в който могат да се видят характерните за тях носи, както и знамето им – фламбура. Тези носи датират още когато нашите прадеди са били гонени от турците. Традиционният цвят е черно, кара. И те са бягали от турците, качани, което означава беглец. Оттам се получава кара качани. Всички кара качани до 70-те години са се движили главно с тези национални носи. Е интересно, че всичко е изработвано на ръка. От стригането на овцете на вълната, до преденето на прежата, до такането и до шиенето на шаси, до обличането на носията, всичко е ръчна изработка. Всяко семейство е имало своята качен стан и само е изработвало носиите си. Една женска носия се е правила за месец, месец и половина. При жените интересното е черната забрадка, от която се прави така наречения традиционен байрак фламбора. А мъжката носия като че ли е? Мъжката е по-лесна. По-лесна. Има и друг стил с така наречените фустанели, фусти.
Белене. Своеобразен историк на местната общност е Апостол Караиванов. Той е на 88 години. Наскоро е издал и книга, наречена «Каракачаните в Самоков». Първите, къде 30-та година, 10 семейства са останали тук, 332 година, е като това човек. Тук те са дошли, това е родителите на него, а ние сме дошли 41-та година, аз и ние сме дошли 10 семейства тук, 41-та. Ние бе видиш, аз съм роден тук на едно шопско село на 30 км тук, Железница, Софийско. Не се женихме по любов. Ние не жениха бащата и майката, коя каже, Булка да вземе, та избира, те избираха, родителите. И слушахме и взимахме там. Каква беше, не знам. Не ги знаехме. Такива бе, така бе сърдитията. Сватби правихме, всичко правихме. Нашето семейство тук специално за нас, ние сме от най-старите семейства в града. От 30-та година до днешен ден. Аз специално за мен и родителите ми тук израснаха, тук останаха до... Ние сме братия, сестри и всичко е тук. Сватби, аз говорим, че нашите сватби на нашите, за моето семейство всичко ставаше, както ти каза момчето, с взаимно съгласие на родителите взимаш даден човек. Сега дали е било по-хубо, дали е лошо въпрос. Но сметам по моя преценка беше по-хубо, понеже виждах днес какво става. Знамето на каракачаните в Ламбурата всъщност се свързва най-вече с сватбите. То включва различни символи. Знамето е знак на символ на победата. Съдържа един кръст, три ябълки отгоре на кръста и една черна забрадка, на която също е изобразен кръста. И главно на всяка една сватба се изработва така наречения байрак фламбур. Ай, море бушито, госта леймана, не море нему орфоюн. Ай, ди море бушито, госта нему орфунго. Ста камару уме пенунго, ста камару уме инун. Каракачаните говорят наречие на гръцки език. По-старите още го помнят. В Гърция имат и много роднини. Те са на различни места – Комотини, Ксанти, Кавала. Основната част е в района на Серес. В гръцкия град има голям музей, посветен на живота и изкуството им. Посетихме го заедно с председателя на клуба в Самоков Димитър Панев и неговия син. Серес е на малко повече от 200 км от Самоков. Музеят наистина е впечатляващ и с сградата си, и с богатите си експозиции. Наш гид бе Василис Чаушис. Музеят, в който се намираме, е разположен тук от 1999 година. Преди това беше в една стара сграда наблизо, където се помещаваше от 1978. Направихме този музей с помощта на гръцкото Министерство на културата. Изградихме всичко това, за да свидетелства и разказва за живота на каракачаните. Каракачаните първоначално са живеели в Централна Гърция и са се занимавали с животновътство, разказа Василис. По времето на Турската империя са тръгнали да се разселват, като една голяма част от тях се е настанила в района на Александрополис. В този район обаче не е имало планини. Quiero.
През лятото, когато е трябвало да изкарат стадата си в планината, на паша в планините са идвали към България. Значи всичко тогава било една държава, Отоманската империя, не е имало граница, преминавали са свободно. И така са ходили лятото до Сливен, излизали са в Рила планина, която е свързана и с моя род. Мой прадядо е ходил в района на Самоков, там са живели цяло лято от май до октомври и отново са се връщали в Гърция. Също са ходили и към Карлово, Казанлък и в онези планини навсякъде, тъй като там са намирали много добри пасища. След рухването на Турската империя и установяването на граници между Турция и другите балкански държави, този процес постепенно спира. Краят му е през първата половина на миналия век. Така една голяма част от каракачаните, които през този период са в България, остават на нейна територия. Експозициите в музея показват последната фаза от номадския живот на този етнос. Времето между двете световни войни и края на 40-те години, когато замират основните им селища в планините – Челингатата. В музея може да се види макет на Челингато. Това е малка общност, която се е формирала предимно от близки семейства, които притежават стада. В него са влизали около 30 семейства. Челингатото е и основната им икономическа единица. В края на всеки сезон, въз основа на притежаваните животни и предлаганата работна ръка, е ставало разпределението на приходите и разходите. В тези селища те живеели около половин година, от Гюргиов ден до Димитров ден. Как е устроено едно челингато, главната колиба, в която живее семейството, по-малка, където поставят нещата си за живеене. Това е мандрата, там е училището, а там е мястото, оградено за овцете. Овцете са били в много големи стада, десетки хиляди. Карта показва месторазположението на тези селища. След 1923 година, когато се подписва мирно споразумение в Лозана за границата между Гърция и Турция, те са се намирали само на гръцка територия. В периода 1939-40 година е имало 100 челингата, като всяко от тях е разполагало средно с около 75 000 овце, над 1200 кози и около 120-130 коня. През лятото за каракачанските деца е имало училище. Оборудването и пособията за него са се наймали от близкото село. Оттам е идвал и учителят, който ги е обучавал. Децата са се учили в него на най-важното за тях – четене, писане и смятане. Посещавали са го обаче само момчетата. Момичетата не са ходили на училище, не защото са им забранявали да ходят. Просто са имали да учат много неща от майките си. Трябвало да се научат да тъкат, да предат, да готвят неща, за които времето не е стигало. В експозицията може да се види как са изглеждали временните колиби, които каракачаните правили, за да преспят в тях, по времето, когато скерваните са се качвали към планинските пасища. Отгоре са поставили платнище, направено от козя и овче вълна, което не пропускало дъжд. Керванът е достигал до 150 коне. Във всяко селище е имало и мандра. Млякото не е било малко, имало е тонове, твърде много. Говорим за хиляди овце. Трябвало е веднага някак да го приготвят. Не са могли да го запазват, защото не са имали хладилници. Така стигаме до мандричката. В нея цялото мляко се е слагало в големи казани. Първо то се е прецеждало, за да е чисто. След това са се загрявали казаните до температурата, която е била необходима, след което са приготвили от него сирене и кашкавал. Тук са правили масло, тук с тази машина. И така веднага млякото се е преработвало, не се е допускало да остане. Иначе би вкиснало, биха го загубили и биха претърпели твърде големи загуби. След това кашкавалът и сиренето са ги търгували и с парите, които са вземали, са живели.
Семействата са живеели в големи колиби. Покривали са ги с слама, която са нареждали както се подреждат керамидите по покривите, обяснява Василис. Дъждът се е стичал отгоре и не е могъл да влезе вътре. В същото време пък сламата е пропускала димът от огъня, който са палели в огнището в колибата и така обитателите вътре са били защитени и от дъжда, и от студа. Тук са празнували именни дни и други празници. Когато са имали гости, са постивали на земята големи изтъкани покривки, които наричали тавли, и върху тях са поставяли яденето. На тях са пеели и песни. Когато семейството е било само, се е хранело на малката масичка, на софрата. На рафтовете вътре са поставяли домакинските съдове, хляба, сиренето. Интересна е експозицията с звънците, които са поставяли на животните. Звънците не са били това, което наричаме аксесуари. Имали са роля, имали са цел. Тези медените в целия този ред са били за овцете, а всички тези горе, бронзовите, са били за козите. Когато чуеш отдалеч какъв звук се чува, си казваш, това е стадото с козите или стадото с овцете. На водача на стадото се е поставил по-голям звънец, на останалите по-малки и се е получавала една мелодия като цяло, по която чубанинът, ако изгубил стадото, е можел да го разпознае отдалеч. Докато разглеждахме експозициите, в музея дойдоха роднини на Димитър Панев. В района на Серес той има около 60 братовчеди. Сред тях е и Михалис. Бил е заместник управител на област Серес. От 1971 година посещавам България редовно, защото имам роднини там. Имам много роднини в Карлово, имам първи братовчеди в този град. Те са деца на сестрата на баща ми. Имам и втори братовчеди в Самоков. Него го посещавам много по-често, отколкото Карлово. Естествено, имам и други братовчеди, разпръснати в други райони на България, които не съм имал възможност да посетя обаче. Идва много често в Самоков, защото е близо до Боровец, който е известен курорт и ме привлича през зимата със снега. Границата вече е отворена. Мога да си направя една разходка за 2 часа с колата до Самоков, да се видя с роднините ми и вечерта да се върна пак в Серес, където живея. Приятно ли ти е да идваш тук? Приятно ми е, да. Хубаво ми е винаги, когато се срещаме с роднините. Не ми е чуждо място. С баща си идваш най-вече? Основно с баща ми е. Най-вече. Той има много роднини тук? Има много роднини. Предимно, да, от към баща ми. За празници идвате ли често? Еми за празници около Коледа, Нова година. На втория етаж в музея експозицията показва всичко свързано с жената каракачанка, с това, което е правила по цял ден, с нейното изкуство, обработката на вълната и преждата, станът, на който е такава, тъканите и облеклата, които е приготвила. Във витрините има автентични носии от различни райони. Сред тях е и носия на каракачанка от България, която се отличава с много украшения. Има също сватбени костюми, както и предмети, свързани с каракачанската сватба, сред които и знамето в ламбура. Василис разказа любопитна подробност и за носията на булката каракачанка. Жената носи два колана. Единият е от баща й, а другият от свекъра й. Това означава, че досега се е ползвал от защитата на баща си, а сега вече ще има и защитата на свекъра. Символично е всичко това. Тук са показани също и музикални инструменти, които каракачаните са използвали в бита си. Попитахме Василис как са празнували те Коледа и Нова година. За Коледа възрастните са постели 40 дни, след като са ходили на черква, за да се пречистят. Украсявали са колибите си. При стопанката си идвали малките деца. Те са носили клончета от борчи и са ги слагали в огъня.
докато клончето гори, от огънят се е носил специфичен шум, все едно, че пъди лошото. През това време децата са пеели и са наричали пожелания. За семейството, за здраве, за сватби и бебета, за овцете да се раждат повече агнета и ярета. Въобще пожелания, свързани с живота им. След това всички са сядали на трапезата, на която имало ястия с месо и са пели празнични песни. Няма нещо отличително. След това за нова година и нея са посрещали просто. В една голяма тепсия стопанката е приготвила така наречената буквала. Тази буквала е била с масло, сирене, с парчета хляб вътре. В нея са слагали късметчета, малки дръвчета, от които едното символизира агне. Другото буква, което означавало да научи буквите детето и различни други символи. И когато започвали да ядат с лъжиците пред тях гледали. Който намери овцата, ще има повече овце. Ако на теб се е паднала парата, ще изкарваш повече пари. Ще станеш търговец. И така по този начин са празнували простичко, са отбелязвали празника. Селес се намира в североизточната част на Егейска Македония. Градът е с население над 50 000 жители. В миналото е носил името Сер или Сяр. Отдалечен е на около 70 км от Солун. Разхождайки се по улиците му, останахме впечатлени от многобройните ресторанчета, пекарни и сладкарници, които предлагат какви ли не сладкиши. Приятна гледка към града се открива от хълма над него, където има останки от стара крепост. В област Серес сега живеят около 20 000 каракачани. Докато наблюдавахме красивата панорама, Василис ни разказа любопитна история, свързана с прадядо му Костас Чаушис. В средата на 19 век той и други каракачани се установили със стадата си в местност в Рила между Самоков и Дупница. Тора миламе Говорим за 1850-60-та там някъде. Довели стадата в България, в сегашната България, която тогава била в границите на Османската империя, за да намерят пасище. Установили се до едно село, което сега се казва Сапарево. Когато дошъл дядо ми в този район, видял, че има много богати пасища, но нямало вода. А имали няколко хиляди, 20-30 хиляди овце, голямо количество. И селото съществувало тогава. И както знаем от разказите им, са направили заедно с местните жители един канал от някакъв далечен извор и са докарали вода в село Сапарево, за да има наблизо вода за овцете. Тази вода се използва и днес. И тъй като са били много благодарни за спомен от престоя си, са помогнали и за направата на черква. Решихме да посетим село Сапарево, което е в община Сапарева баня край пътя за Самоков, за да намерим храма и да чуем какво разказват местните хора за историята му. Отец Димитър, който служи в него от 12 години, каза, че строителството му е започнало през 1861 година и е продължило 3 години. Според легенда, разказвана в селото, храмът Успение Богородично е изграден от местен жител, на който на сън се явила Света Богородица. Тя му поръчала да построи черква на мястото на старо оброчище. По-късно пак на сън двама младежи му посочили къде да копае, за да намери пари. Алекси Грахльов намерил котел с жълтици и след като султанът издал ферман за разрешение на строежа, храмът бил изграден. Котелът, в който били жълтиците, се пази и днес в черквата. Той се предава от поколение на поколение от наследниците на Алекси Грахльов и преди 30-ти години бил предаден за съхранение тук. Свещеникът обаче ни разказа и друг интересен факт, който съвпада с разказаното от Василис от Серес. 1862 година започва строежа на начата Сапаревска прочута вада, именно първото хидростроителство в България, али първите хидроинженери. Хаджи Иван Петре Подьов и Митю Бонжилов. За 2 години варата потича водата, за 3 години направено храма. А откъде е взета водата за тази вада? Водата за варата е взета от устите на Черни Искър. Колко е дълъг този канал? 12 км е дълъг канала. И днес се използва? И днес се използва също за напояване, лятно време. Ходят хората от общината, почистват я и напояваме. Разказахме на отец Димитър историята, която чухме от Василис за участието на прадядо му и на други каракачани, установили се тогава тук, в прокопаването на канала и за помощта, която са оказали в знак на благодарност за храма.
не съм чувал до сега, за първ път чувам от вас това и ще ми бъде интересно да го споделя и с моите съселяни, с моите пасоми за това. И може би сигурно са помагали хората, но до нас устно предание такова не е дошло. Документи не са запазени? Не, никакви документи нямаме, изобщо. Много неща съвпадат от този разказ. Съвпада, да, и е логично, защото по него време се прави храма, по него време се прави канала. И е логично да е и вярна и тяхната версия. И аз го приемам, че може би е така. Ще ми бъде интересно да се срещнем с сегашните техни живи роднини, да се срещнем, да поговорим. Ние също ще се радваме да присъстваме на тази среща. Георги Панев ни каза, че с негови близки от Самоков също ще посетят храма в Сапарево, за да го видят и за да се докоснат мъничко до историята му. История, която в една или друга степен по своеобразен начин се преплита с миналото на неговите предци, дошли някога в тази част на Рила.